И ти обичаш да рисуваш, всички те обичат да рисуваш. Да, тя рисува много хубаво. Айде сега и даваме думата на най-специалната ни гостя. Аз започна да тренирам от 4 годишна. Сега съм на 10 години. 6 години се занимава с спорт. Активно, силно. Аз не кой спорт. Разкажи как тренираш, къде тренираш? Ние тренираме на стадион Васил Левски. Правим различни тренировки. 2 часа, между 1 час. 2 часа и 1 час. От 4 часа и от 6 часа. На стадиона тренираме 600 метра, 100 метра и 60 метра. Аз се състезавам на дисциплина 60 метра, спринт 2009 година. Браво! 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 Аплауз! Okay, so we can start. And they can do that with me. I'll take a ride to my car, car. Take a ride to my car, car. Take a ride to my car, car. Riding in my car. The cow goes moo, moo. Cow goes moo, moo. Cow goes moo, moo. Riding in my car. The sheep go meh, meh. Sheep go meh, meh. Sheep go meh, meh. Riding in my car. And the cat goes and the dog goes wow, wow. Dog goes wow, wow. Dog goes wow, wow. Riding in my car. And the rooster go rooster go rooster go riding in my car. Baby, it's a wide world. I always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot, what the world can do. Ай, да се желайте си танците. А? Още една без пари. Не. Още. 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 Translate. Let's make a game. With them. Не. Сега ще направим една игра. I will play. Той ще свири. And everybody is dancing here. И всички се танцуват тук. And when I stop the music, като спре той да свири, и вие спирате. It's freezing. И замръзвате. Както сте били в тази поза. Okay. Той спира и ние замръзваме така. Хайде. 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 You are my sunshine. My only son.
Кая. Чекай да контролирам. Можеш да се спасиш от много неща. От кучета, от лоши хора. Можеш дори да помогнеш на някого с бързото бягане. И затова станах бегачка. И това, което искам да ви кажа е, че е най-простичкото, най-лесното нещо да бягаш. Защото първобитните хора са бягали, за да си осигурят храна, за да избягат от страшните животни. Разбирате, това е най-простичкото и най-лесното. Затова вие, като ви гледам, всички сте много хубавички, много здрави и видях, че всички имате страхотни крачета. А там видях, че има някакви спортни дрехи. Това означава, облечете ли спортните дрехи, крачетата сами ще тръгнат. Сами ще тръгнат крачетата.